тази тема за съдебната реформа и за здравната реформа е най-горещата точка на това управление, доктор Хасърджиев. Доктор Станимир Хасърджиев, председател на управителния съвет на Националната пациентска организация. И тъй като днес Еврокомисията даде подкрепа за съдебната реформа, трябва да кажем, и го споменахме в началото на емисията, че други две, пак Европейската комисия и Световната банка, дадоха подкрепа за здравната реформа. Така че зад министрите Иванов и Москов има силна подкрепа. Какво каза първо Световната банка и Еврокомисията по повод здравното състояние на България, на системата? Световната банка е изготвила един много подробен доклад, най-вече за финансирането и начина, по който функционира здравната ни система. Доклад, който ясно доказва неща, които отдавна сме говорили в това студио и са общо известни. На първо място, публичните пари, които отделяме за здравеопазване в България, са крайно недостатъчни за това, което имаме нужда. Ясната цифра, 49% от парите, които излизат от джоба ни, а не от здравната каса, когато се разболеем. И това се сочи като един от най-големите проблеми на системата ни. Макар ние да го знаехме, все пак две толкова авторитетни институции ни размахаха сериозно пръст, защото няма друга европейска държава с толкова сериозна финансова тежест върху болните хора в момента, в който се разболеят, да трябва да плащат всичко общо. Взето да си да купуват, доплащат. Да доплащат всякакви неща. Така че докладите констатираха ясно, точно и с цифри всички тези проблеми. Разбира се, оттам критиката на Световната банка или по-скоро един от сериозните също така проблеми на нашата система е огромния брой болници. Категорично огромния брой болници се сочи като сериозен проблем не само финансово за системата, но и там е големия проблем с изтичането и неефективното изразходване на средства. Бяха демонстрирани наистина фрапиращи случаи за неефективно харчене на средства. Например? Което, неефективно харчене на средства, например, в множество дейности. Според оценките на Световната банка, една трета от всички дейности в болниците биха могли да струват в пъти по-евтино, ако бъдат изнесени извън болниците, т.е. да се извършват в амбулаторни условия, а не в скъпи болнични условия. Тук е един много важен въпрос. Какво означава развитие на доболничната помощ? Защото всички си представят онази поликлиника, която сякаш е замръзнала 78-ма година. И когато някой ми каже, че трябва да отида примерно с детето си в една поликлиника, за да получа здравна помощ, така, на всеки му настръхват косите. Вижте, извън болничната помощ, разбира се, първичната, това са общо практикуващите лекари. Категорично в България трябва да се смени концепцията, на която е построена тази система от общо практикуващи лекари. За огромно съжаление, някакси нашата система ги превърна в едни писачи на рецепти и хора, с които отиваме да се разправяме всеки път, като имаме нужда от направление. Не това е ролята и функцията им. Тяхната роля е изключително важна. Слава Богу, има достатъчно добри общо практикуващи лекари, но някакси системата ги смачква и не им позволява да върши това, което трябва. Дори, как да кажа, средата, в която точно работят така общо практикуващите лекари, там са постоянни неопашки от възрастни хора, които си правят социален контакт. Така е. И как ще се промени това? Какво казва Световната банка и Еврокомисията? Това категорично трябва да се промени в много насоки. Първо, има цели райони в страната, които са оголени от към общо практикуващи лекари, но не това е големия проблем. Големия проблем е, че трябва да сменим функцията, ролята и концепцията за това какво прави общо практикуващия лекар. А той наистина е този, който се грижи за индивида, за семейството, познава здравословното му състояние, грижи се за профилактиката, за ваксините му, за всичко, което касае този човек. Той има желание, добре платене, влиза в една нова система. Къде? Един от големите проблеми в момента на системата е, че общо практикуващите лекари по никакъв начин не са стимулирани да излекуват пациента при тях, а не да го изпращат в болница. Плащането в голямата система... Кой ще плаща кабинета? Какви кабинети? Как ще бъдат чисто физически подобрени? Защото в
с всичките упреци към частните болници, поне там нещата изглежда като 21 век. Но в частните болници също има общо практикуващи лекари. Да не забравяме този факт, така че е въпрос на избор на общо практикуващия лекар, къде да бъде. Но по-важният момент в това, което трябва да се случи в извънболничната помощ, всъщност са дейности, които са в болниците. Това не означава, че няма да ги извършват лекари, които работят в болниците. По цял свят лекаря, който оперира в операционната в дадена болница, той също така дава и прегледи и извършва различни процедури, еднодневна хирургия, прегледи на пациенти. Това са специалисти, които са високо специализирани, с много познания по темата, но те могат да обслужат пациентите си не като ги приемат в болницата, което струва много скъпо, а биха могли да правят в част от дейностите в един кабинет. Тоест, какво проблемите? Световната банка каза, вижте си доплащането, вижте броя на болниците чрез здравната каса, ги намалете, извадете в доболничната помощ това, което може да се струва по ефтино и какво става с прослужите? Заплащане за резултат. Това мисля, че е ключово. Това трябва да се промени като философия. Как ще бъде определен този резултат, освен от чисто субективната оценка на пациента? Не е съвсем така. В момента системата, например, как заплаща на общо практикуващия лекар, изчислява се колко човека на хартия обслужва този човек и има така наречената капитация. Лекарът си получава всеки месец пари за тия хора. Независимо дали ги е видял, дали ги е чул, дали са дошли при него, дали им е сложил ваксини, дали ги е информирал, че нещо трябва да се прави и така нататък, той си получава ни пари. Как този лекар да бъде стимулиран на практика да си върши работата, ако той има едни сигурни пари всеки месец? Ами, както е в много държави. Как ще бъде направена промяна? Това ми е идея. Ако лекаря се обадил на всички пациенти, уведомил ги, които... Как ще го докаже това, доктор Хасанджиев? Чрез ефективност. Ако пациента се явил на профилактичен преглед, означава, че лекарът добре си е свършил работата, например. Тоест, ето ви един прост пример за резултат. Защо в чужбина може общо практикуващия лекар или неговия офис да се грижи на време да пристига информацията, писмото до пациента, следващия месец е твой преглед, заповядай Феди колко ще за което му се заплаща и в момента. Разбира се. Така че ето ви прост пример. Оттам нататък в болниците в момента плащаме на клинични пътеки. Клиничната пътека казва операция на сърце струва толкова пари. Ама колко сложна е била тази операция, дали е била на млад човек, на възрастен човек, дали е продължила 6 часа или 20 минути, това никой не го отчита. Съответно, това създава едно изкривяване на системата. Ако системата плаща за резултат излекувания пациент, който беше тежко болен и за този пациент ние ще платим повече пари, а този, който беше... Има ли софтуер, който това да бъде оценен? Разбира се, дори в днешния ден разглеждахме един от софтуерите по инициатива на Британското посолство. Тук в България гостуваха хора от Турция, които представиха техния софтуер. Изключително добър, прост, лесно функциониращ софтуер, който е разработен съвместно с австралийското правителство и турското правителство. След като турците могат и са го внедрили още защо преди... Защо не в България? Защо не? Какво стана с двата пакета? И по-точно тази наредба на Министерството на здравеопазването, която трябва да оцее кои болести в кой пакет ще бъдат? Всъщност, оказа се, че разделянето на пакета на основен и на допълнителен е изцяло в унисон на намеренията и критиките, които имаме за високия процент доплащане. Огромните надежди, които двете международни институции, а аз знам, че и българските граждани възлагат на допълнителното здравно осигуряване, е на практика да се намали този процент доплащане. Тоест, все по-голяма част от сумите, които трябва да доплащаме, да са за сметка на допълнителното здравно осигуряване. Да бъдат поемани от тях. Точно така, а не да са за сметка на джоба ни, когато се разболеем. Така че това е важно. Разбира се, детайлите са изключително важни. Кои заболявания къде ще попаднат, как ще се направи така, че да няма дискриминация на пациенти на база заболяване. Тоест, човек не избира от какво да се разболее. И ако се разболееш от заболяване, което не попада в основния пакет, какво се случва с теб, ако нямаш възможност да заплатиш за допълнителен пакет. Това трябва да бъде уточнено? Това задължително трябва да бъде уточнено и тук с повишено внимание и Европейската комисия и Световната банка ни казват, че като правим тази реформа, трябва да внимаваме да запазим достъпа, да гарантираме равнопоставеността и в крайна сметка здравеопазването то не трябва да бъде лукс, който зависи от твоите доходи и заплата, то трябва да бъде универсално за всички граждани. Казахте, че приватизацията за сега остава някъде далечна
Тя не е забравена. Убеден съм, че тази тема отново ще се отвори. Да. Но може би сега, за да има политически мир, в така, парламента пред, стигнаха до извода, че по-добре и да и накрая. Чуват се гласове най-вече от частни собственици на болници и лекари, които казват, Съкън трябва да отпаднат лимитите за дейността. С едно изречение отговор и завършваме. Само ще кажа, лимитите в този вид не трябва да съществуват, но контрол тогава, когато се харчат публични средства, трябва да бъде железен. В България, за съжаление, е разграден двор и това го виждаме с непрестанното източване на здравната каса. Контрол, когато даден субект, независимо дали е частен или държавен, ползва нашите пари, ние имаме право да контролираме този човек и да му казваме как точно ще използва тези пари. Той е длъжен да ни рапортува, ако иска да продължава да ги ползва. Много ви благодаря, доктор Станимир Хасърджиев, председател на Управителния съвет на Националната пациентска организация.